Здравейте хора, това съм аз, Digital Gamer, и днес този клип ще е кратка реклама за един голям пичага. Така, влизате в YouTube. Опа. Вляза това. Оф. Влизате в YouTube, натискате търсачката, пишете XX интервал Master, после Z T XX опа T. Натискате там да се търси и бам! Ето го! 3 видеоклипа и 4 абоната. Абонирайте се за него. Голям пичага, какво да ви кажа. Сила на една игра. Не знам как се казва. И хора, това ще е от рекламата. Надявам се да ви харесала. И до следващото видео.